Пичи от YouTube. Аз съм The Undertaker! И реших да направя един бърз туториал как да си инсталираме Fraps Bandicam и Camtasia Studio 8 и как да се регистрираме в Bandicam. Първо за Fraps. Пишете в понеже направиха апдейт на замъндата, не знам от кога, и излезе това банани. Влизате в банани и пишете Fraps. Така, търсите го и то ще ви излезне. Така, но аз, значи, те сега ще ви покажа и точно... не, чакайте! Чакай, Fraps май не беше от тук. Чакайте те да ги махна, не знам защо ще ми се появяват. Така. Махайте се, бе. Добре, за Frapsa ще отделя после време. Така. Първо ще започне с Bandicam, защото Frapsa от друг сайт и малко по-трудно става. Той Bandicam, така че направо да започнем с Camtasia. Studio 8. Долу в описанието ще намерите всички линкове. Така, пишете Camtasia Studio 8, но долу в описанието ще намерите всички линкове, тъй че няма да са видно да пишете. Така, и теглите, сега ще ви покажа точно кое Camtasia ви трябва. Извинете за бавното. Ще се бавим. Опа. Май беше. Да, ето това е. Ето тази. Но в описанието, както казах, вече ще има линк за абсолютно всичко. Няма нужда да търсите всичко. Така. И го теглите. Така. Download. Но след това аз няма да я сидвам, само ще покажа как да си инсталирате. Няма да я инсталирам. Така. Извинете, малко се чешам, малко е студено. Окей. Така. Тук си тегли един Photoshop набързо, че ми трябва, за да си промена корицата на Undertaker. Така. Това е друг въпрос сега. Това не ми трябва, това също. Така. Тук нещо се бъде. И някой, ако искаме да играем тази игра, турне там на английски. Така. Значи, аз сега ще ви покажа как да си инсталирате и Camtasia Studio. Така. Долу, там където, значи, то ще ви покажа това. Извинете, само трябва да намеря Camtasia-та. Camtasia, ето. Си идвате я. Ще да кажа, си идвате я. Да. Нали, два пъти цъкате. То Camtasia-та, Studio 8, то всички са лесни. Те са лесни за инсталация, но просто ще направя. Така. Айде бе. Run.
не стане, защото много време се бавя. Добре, ще спра клипа за малко. Така, ето ни отново да продължим. Cancel. Така, аз понеже съм инсталирал, то инсталацията е проста. Окей. Така, и това е просто инсталацията, трябва да се направите сами, тя е лесна. Сега ще ви покажа, да мога. Run. Да, и след това next. И то накрая ще ви поиска CDK, ако искате можете да си го намерите, но аз понеже дори аз нямам, ако някой знае, да ми пише долу в коментарите, да и аз да имам CDK. Да. Това беше за Camtasia-та и само едно нещо ми е чудно. Добре, и сега ще спра клипа, докато влезна в сайта за това. Сайтовете за това, за Bandicam и тази другата и Fraps. Така, само ще изчакате да се направя папка за линкове. Така, набързичко. Ево, що така малко бавиш? Преди не бавиш така. Добре, така, ще паузирам клипа. И така, ето ни отново. Така, първо ще копираме този линк. Копиране. И да го поставим в ето тази папка. Което може да го направим звука, но защо? И компютър ми сега малко бавен, защото в момента работи в 10-12 часа, 10-12 до 3 вечерта. За Fraps. Точи. Така, в описанието. Save, разбира се. Така, теглите, ето. Това. WTF. Там, теглите го. Това е пълната версия, не е онази кратната версия, която снима точно 30 секунди за тестване. Това е пълната, която снима колкото си. Threat has been detected. Когато снима колкото си искате време. Но понеже аз вече я имам, понеже, както казах, аз вече я имам, няма да я тегля. Вие си изтеглите, пускате в торента. Сега пускате си в торента
и си инсталирате. Сега ще ви покажа как точно стават инсталациите. То пак е лесна. Така, само да я намеря. Надява се да е по-бързо. Ето. Това трябва да излезе и го цъкате два пъти. Извинете, че съм толкова скучен в този епизод. Просто, както ви казах, е 3 без 20, на мен не се спи. И чак сега се сети да сте клип. И клипът ще бъде качен, не знам, но значи 11, значи на 12. Така. Натискате iAger, след това Next, Install. И да, нали, епизодът ще бъде как да си го настроите. И след това Complete е това и Close. Така. И са готови с Fraps. Така. И отново ще паузирам клипа, докато намеря линка към за Bandicam. И за сега чао. Така, ето ни. Значи, първо сетих сега, че Bandicam, да, първо от Замунда. И нали, за всички линкове долу в описанието ще ги намерите и за Camtasia, и за Bandicam, и за естествено Camtasia. За Fraps. Така. Влизате в Замунда. И малко съм понастигнал. И сега ще ви покажа и точно коя Bandicam трябва да си свалите. Bandicam. Така. Само да видя коя Bandicam трябваше. Май беше ето тази. Така. И я теглите. Надявам се да е тази, ако не е тази, ще спра клипа и ще намеря коя беше точното. Трябва да е тази. Само да махнем тази тук към тази. Бе. Ще продължим клипа след малко. Така. Ето ни отново и си идвате. Така, и трябва да ви излезат това. Тези двете програми. Така, и първо цъкате тази. Тази втората е за регистрация.
Така, върнахме се. И пускате я. И ви излиза това. Но по принцип първо не ви е регистрирана и ще можете да снимате само 10 минути. И затова ще е малко така, клип десктоп. Но да ви, понеже в момента клипа се снимва с Bandicam, затова няма да мога. Така. Значи, преди да я регистрирате, първо си изключвате Bandicam, нали? След това отивате при онази програма, дето ви показах, че ви трябва. Ето тази. Не, грешка. Аз допуснах тук грешка. Така. Десен бутон натискате върху програмата. Десен бутон. И е това Run as Administration. Така. Окей. Сега Yes. И тук си пишете имейла и това. И цъкате това и ще ви излезе едно нещо. След това изключвате тази програма. Изключвате всичко и си пускате Bandicam. Ето така. Пускате си Bandicam и когато дойдете тук, това трябва да ви излиза, а не нерегистриране и такива неща. Така. Надявам се да съм ви помогнал с този туториал. Но в описанието, както казах, ще намерите всичките линкове. Това беше. Очаквайте още епизоди. И чао!